Журито е от много изявени хореографи, солисти и са имена в танцовото изкуство. И бях много горда, че те са оценили труда ми. Да разкажем първо за този национален конкурс Път към славата, нали така се нарича? Да. Какво представлява, какъв е регламента му на конкурса? Това е национален конкурс. Арт-център Карновски е организатора. Събират школи, танцови студия от цялата страна. Имаше много добри балетни танцови школи, които представиха изключително добро ниво и бях много щастлива, че сме част от тях. Да кажем, висока конкуренция, силна. Да, наистина в едната категория се състезаваха 50 деца. И моето момиче стана на второ място като солистка. Тереза Донева се казва, класически танц и е дебют. Затова е толкова голямо нейното постижение. Колко категории всъщност участвахте? В 8 категории, като 7 са на първо място. И солистката това може ли да е реалност? Седим с колегите и се чудим как е възможно от 8-7 да са с медали. Наистина. Кои са категориите? Нека да ги кажа. Класически танц в различни възрастови групи, до 7 години, от 8 до 10 години и до 13 години. И характерен танц. Характерен танц какво означава? Танц на народите. Испански, руски, унгарски. Вие с какво участвахте? Ние участвахме с унгарски танц, руски. Страхотно. Танц. Малко да кажем и няколко думи за школата, която ръководите. Какво представлява, от колко души е? Кога започнахте? От 6 години ръководя балетната школа. Вече има над 100 възпитаници в най-различни възрастови групи, но най-голямото ми така желание, когато тези деца си тръгнат от моята школа, поемат по своя път, те да останат с мили и топли чувства, както до сега, защото винаги където да отидем и има наши възпитаници, които вече са на 18-19 години, идва да ни подкрепят. И това ме топли изключително много. Тоест, че те са си тръгнали с любов и с хубаво отношение.